Ма не съм го фанал аз, бе. Може да го фана, си до него. А толкова да скам не може излезе. Не може да ме фане. Иван. Оля! Ага. О, майно, отворен се прави. Внимай, че ще пусна монката. И без това го сърбат ръце. Представете колко време работим за нищо пари направо. Що е, днеска толкова часа, толкова пари. Кога работим? 4,5. Първата му 4,5, това си 10 часа. По 6, 60 паунда. Знаеш кога? Ще му плаща. А какво ще плаща? Да си видял да платили някъде 10 паунда или 15 плаща? Провери се. Добра работа, да платят паунда половина. Защото последния едно пили. Добре, значи следващия ден да виж колко часа си работи и колко пари си скара, да видиш да платят. Повече от един паунд. Иван Филми. Иван Филми. Колко път съм ги гледал. Добре, снимаш ли я? Работим по 20 часа и ден за половина. Това не е като на Уестхаус. Нищо не да платят повече от паунд. Ама не е като на Уестхаус, маска. Максимум 5 паунда да платят. Добре, аз това на бас. Сметна колко пари имаш. Повече от 3 паунда да платят този ден. Няма ми това бъде. Да, аз съм си гледал в екипа, работим по 20 часа. Примерно аз ми скарам в 3 сока и ми дадат 39 и 15 пи. Това съм различил за... Иван, я демонстрирай как се използват ролексата. Искаш ли да демонстрирам как са пълни касетка за чекули? Що си трябва да това? Иване, Демонстрирай ми как са... Анде, тук няма излиза. Я покажи как се бута колечката сега. Ой, браво! Аз тръгвам! Ой, бал! Айде, Иване. О, покажи как се бута колечката, Иване. Ла? Снимай тролексът снимай. Снимам. Снимай тролексът. Това рабиш. Айде, Иване. Побързо. Леле. Успа, майко, няма си казвам какво. Топикър. Как се снима, верно работиш по-бързо. Иване, от кой иска, дай. После ще го пуснат клипче в... Монка, виж, изпускал си. После ще пуснат клипче в сайта на Хегров. Например, ще да, например. Не бе, те Юлян снимат да. Аха. Не бе, не Юлян бе, ония дебеляк съвиш. Лукаш ли я, Джордж Лукаш ли я? Чак не моите фани в кадър, майна, бах ти бързи ръце на той, чекър. Верно ли? Да. Чак не мога фана в кадър, толкова си бърз. Иване. Сега спирам, че урън си. I miss! Да покажа на моите хора да се берат ягоди. Това си на мен да ми направи. Снимате ли още? Снимайте, къде сте сега ще я пълна. Но придвижвайте се с мен напред. Я бутай количката. Тя количка с две ръце. Имаш още, бе? Илям, I want to send me this clip. Yeah, but my battery got low. Your phone. Да един курни става твоя телефон. Да го канам вместе. Булшет. Снимай, Ванка, снимай. О, има лотерия, не? Сега? Ай, че губа пари, бе, Ване. Ти пари губиш. Аз ще дам една късет после.
Една касетка ми дължиш. Как се прави един паунт в Хейгров? Така ще го кръстят ли? Как се прави един паунт в Хейгров? Смазваш се кръста, чупиш си ръцете, правиш една шибана касетка от малките. Ама Иванка, не му изпускай от кадър. Не му изпускай си кадър. Изпускай шиба, аз съм те пуснал. И съм в душа. Ето бе сега по-нови. Я покажи сега какво си напълнил. Супермаркет. Умести са. Първо качество. За България. Вече